Хора, никога не правете тази грешка. Когато си взех това мушкато, ще видите на корицата какво беше хубаво, цъфна един път, беше отрупано с цветове, но почнах да го поливам, нали, с... чакайте, че се клати да не падне. Почнах да го поливам повече вода, обаче, нали, е капризно. В смисъл такъв капризно като растение. Иска си по 50 мл сутрин и вечер или по 100 мл вечер. Ама вечер след дали слънце. Пък аз взех да се ополивам малко, когато си искам, и той издаде малко багажа. Беше почти заминало, но въпреки това вади листенца, което ме навява, че може да го спася отново. Изградила съм се график, който ще покажа в началото в края на клипа. И пак се връщаме на моето сладко бурканче, мерилката ми. По принцип го поливам с тази мерилка, където пише 100 мл. Виждате ли? Ето тук 100. И преди поливах така и съкъщето. И съкъщето ми беше свикнало. Ето го съкъщето ми. Но виждате, откакто почнах и него да поливам по-често, почнаха да остават и такива листата. Така че, нали, с повече вода по-често да ги поливам и останаха и такива листата. Затова моя съвет е, когато почнете да подливате по 1 мл растенията ви, не ги сменяйте. Продължайте си, примерно аз ги поливах само вечер с дали слънце с 100 мл вода. А пак сега направо вземах примерно това бурканче, пълних го до 200-300 или направо с лейката и чао, и направо деца вика. Имаше за 3 дена вода и после чуя, що не съхнат. То как да съхнат? Ето виждате, даже вади пък. Което ме навява да мисълта, че има как да го спася. Предпазвам ги от слънце. Така че другото, което мисля, така, това се отнася и за торовете. Нали, слагам разтварям в 2 литра вода. Една капачка тор по 100 мл слагам пак в бурканчето. Ето го тора за мушката и съкъщета. Мен да го обърна. Ето ги мушкатото и съкъщета. Подхранвам ги с този тор. С къщето ми, откакто вече спрях да го подхранвам, спрях да цъфти, защото те са свикали с торове и изведнъж да спрат торовете, или по-скоро да ги спряхме и ги разредих доста. Може да накара съкъщето и да спре въобще да цъфти, мушкатата по същия начин. Така че почвам с тази програма, която ще ви покажа в края на клипа. Почвам да ги поля по същия начин и ще се включа може би след седмица да ви покажа крайния резултат. Да видите дали съм ги спасила и дали въобще са цъфнали. Мисля, че ще се оправя, защото не правя за първи път тази грешка и предния път се оправиха. Дори бяха цъфнали 2 пъти. Тук някъде на екрана ще видите какви красиви цветове има, особено това мушкато. Но и това съкъщче, затова искам да се го опазя зимата, да може другата пролет пак да ме радва.